Защо се изморяваме? Защо губим от енергията си? Кои са причините да се изморяваме? И как да се предпазим, за да можем да съхраним своята енергия? Изгледай видеото до край, за да разбереш повече за това. Здравейте, казвам се Нели Петрова. За тези от вас, които не ме познават, днешната тема на моето видео е защо се изморяваме? Защо губим енергия? Причината за това е защото в нас са съхранени негативни чувства и емоции под формата на програми и ние привличаме подобни ситуации с появата на същите чувства и емоции. И така всеки път, когато чувстваме същия негатив, тогава губим и от нашата енергия. Изморяваме се, защото живеем в зоната си на комфорт с цялата тежест, която се изсипва върху нас ежедневно. От какво се изморяваме, без да осъзнаваме за това и да търсим винаги причината на външни източници, без да осъзнаваме, че причината е вътре в нас. Една от причините, поради които ние да се изморяваме, е когато ходим на работа без желание. Има статистика, че над 70% от хората работят работата си без желание. Без да се осъзнават коя е причината, те се изморяват, като търсят външни източници за виновници, а причината са самите те. Да работиш много, да получаваш малко и бързо да ги харчиш. По този начин хабиме огромно количество от нашата енергия, изморяваме се и въпреки това продължаваме да работим по същия начин, да правим същите действия, без да осъзнаваме, че имаме нужда от промяна. Нещо, което да се промени вътре в нас, за да може да ходим на работа с желание, да правим всичко с желание, с любов и да се получи хармонията, която ни е необходима. Друга причина, поради която ние се изморяваме и губим от нашата енергия, когато позволяваме на обкръжението около нас да ни въздейства. Когато общуваме с хората, близките около нас, ние също обменяме енергия. Много е важно какво се съхранява вътре в нас и по този начин се определя каква ще бъде нашата реакция, когато някой около нас се държи против нашето очакване и някой около нас ни е засегнал по някакъв начин, било с обида, гняв и поведение, което не ни харесва. Ако вътре в нас сме заредени с правилните чувства, тогава и емоцията в този момент ще ни бъде правилна, да приемем този човек такъв какъвто е, но най-вече да не позволим той да ни въздейства емоционално, да не му позволим той да ни обиди, да сме гневни от неговото поведение и също често се случва да ни причини болка, страдание и много дълго във времето напред да носим тези негативни чувства. Ако в нас има яд, гняв, обида от преживявания в миналото ни, то и сега при срещата с такъв негатив ние ще реагираме по същия начин. Ако реакцията ни е силно емоционална, в резултат от генетиката ни от древността да се защитаваме, в такава трудна ситуация ние в древността сме имали две възможности – да избягам или да се сбия. В такъв случай тялото ни произвежда необходимата допълнителна енергия, която да ползваме за защита. Тази енергия да я ползваме или да избягаме, или да се сбием. Но на днешно време ние не прилагаме този принцип на самозащита, нито да избягаме, нито да се сбием. И тази енергия, която се възпроизвежда в нашето тяло, ние я трансформираме от позитивна с цел защита. Тя остава неизразходвана и остава в нас и се трансформира в негативна енергия. По този начин тя остава вътре в нас, в нашето тяло, като негативно чувство,
когато някой ни ядоса, обиди, нарани. И тогава този някой взима от положителната ни енергия в нас и тя се трансформира вече в отрицателна енергия, защото е променено чувството. Затова е много важно, когато общуваме с другите, ние да имаме правилните програми с нас, за да може правилно да се защитим, защото нормалната реакция на защита е точно тази. Трансформираме я в негативна енергия. Тази негативна енергия, ако не се изразходи, тя се отразява някъде в нашето тяло, където ни е най-слабото място. И тази негативна енергия започва да ни вреди, вместо да ни помага и да ни защитава. Друга причина, поради която изразходваме нашата енергия не здравословно и води до умора, това е когато не се обичаме. Правиме много неща против нашата воля, против нашите желания, против това какво иска душата ни. И когато се опитваме да се напасваме спрямо другите с цел те да ни приемат, тогава ние губиме от нашата енергия и много често, ако другите не ни приемат, ние сме с много ниска енергия, защото не получаваме това удовлетворение, което сме очаквали първоначално. Затова е много важно да се обичаме, да се приемаме такива каквито сме и да бъдем такива каквито сме, защото по този начин ние съхраняваме себе си и ползваме енергията, която имаме с цел израстване и стъпка нагоре, вместо в страдание и разочарование от това, че другите не са ни приели, че другите не ни търсят или че другите не се грижат достатъчно за нас. Имаме варианти, в които губим енергията си реално, когато първо не правиме правилно, не храниме правилно нашето тяло. Когато не спиме достатъчно, когато не се храним здравословно или прилагаме вредни навици, като цигари, алкохол и други зависимости, които допълнително взимат от нашата енергия, без да осъзнаваме, ние си мислим, че те ни успокояват и ни дават утеха и хармония, но всъщност тези вредни навици взимат повече от нашата енергия, отколкото да ни дават. Затова е много важно как храним първо тялото си и след това следващата стъпка е как храним душата си. С какви чувства зареждаме душата си, за да може да бъде спокойна и истински щастлива. Други източници на негативна енергия, това е на какъв етап сме ние осъзнати и с какви хора общуваме в нашето обкръжение. Ако допускаме до нас хора, които да ни се оплакват от собствения си живот и ние ако прилагаме съчувствие към тях и съжаление и разбиране, тогава губиме от своята енергия, защото отиваме на нивото, енергийното ниво, на което е другия човек. Може и да не можем да му помогнем с действия, но когато се чувстваме и съжаляваме, ние губим енергия и по този начин не им помагаме на хората. Определено трябва ние да вдигнем другите около нас на по-високо ниво, отколкото другите около нас да ни събарят на тяхното по-ниско ниво. По никакъв начин не им помагаме, така че осъзнайте се и ако можете да помогнете, помогнете на другите да се издигнат нагоре, отколкото да ги съчувствате и да съжалявате и да бъдете безпомощни, ако те са безпомощни, да ви правят и вас безпомощни от това тяхно състояние. Друга причина, поради която да се изморяваме и да губим от енергията си, това е умението или неумението да изразяваме себе си. Когато се потискаме, също губим от енергията си. Когато таим в себе си тежест, която не можем да изразим, като страх от отхвърляне, страх от това да изразим мнението си, защото се притесняваме околните дали ще ни приемат, как ще реагират на нашето мнение.
това също взима от нашата енергия, която ни е жизнено необходима да вървим напред и да градим себе си към по-добро ниво. Друга причина са също проблемни взаимоотношения и липса на признание от околните. Ако тези, с които общуваме, най-близките ни хора, има проблем в нашите взаимоотношения, нашата енергия отива в мисли, защо другите се държат така с нас, с какво ние сме сгрешили, как да се справим в тази трудна ситуация, и нашата подсъзнание мисли за проблема като проблем. И когато има проблем, ние губим енергията си в мисълта за този проблем, и това ни пречи да стигнем до правилните действия, защото концентрираме всичко, и душа, и тяло, в мисълта за този проблем. Затова, ако имате проблемни взаимоотношения, също може да бъдат решени с помощта на менталната терапия и да подобрите вашите взаимоотношения с близките, като разбира се, трябва да знаете, че проблемите за взаимоотношенията с близките се крият вътре във вас. Колкото и да си мислите, че другите не са прави, винаги има причина и вътре във вас за това нещо, защото във вас има чувства и емоции, които трябва да се отработят, за да може да не критикувате, да не обвинявате другите, а по-скоро да стигнете до хармонични взаимоотношения. Друга причина, поради която да се изморяваме и да губим от енергията си, също са и нашите страхове. Ако ние сме преживели нещо в миналото, което ни тормози, това нещо от миналото ни напомня всеки път и за бъдещето, че може да се прояви отново. Страховете са нещо, което ние нямаме, когато се раждаме. Това е нещо, което ни идва в последствие от преживени ситуации, като може страховете да сме ги получили от нещо преживяно, може да са наследствени от родителите, но така или иначе те по никакъв начин не ни помагат. Страховете взимат от енергията ни, защото ние си мислим, че в бъдеще нещо ще не се случи, но това е въображение, никой не знае дали ще се случи или не. Но страховете ни изморяват, изтощават и взимат от енергията ни. Също причина може да бъде наша неувереност, ако изпитваме слабост, ако изпитваме несигурност, това, което желаем да се случи, а пък то може и да не се случи, тогава също губиме от нашата енергия. Също мисълта за това, което нямаме, страдаме за него, също взима от нашата енергия. Друга причина е когато не сме хармонично в трите си роли, ролята на дете, на възрастен и на родител. Много е важно тези три роли хармонично да бъдат в нашето съществуване, в нашето ежедневие. Ако по-дълго време сме в една от ролите, също е процес на губене на енергия и на умора. И трите роли са жизнено важни и необходими. Ролята на родител е ролята да контролираме. Ролята на възрастен е ролята да плануваме бъдещето си. А ролята на дете е ролята, в която да се разтоварваме, да си почиваме, да бъдем в процес на отмора. Ако сме по-дълго в една от трите роли, също губим от своята енергия, защото осъзнаваме, че има слабост в нас и трябва трите роли паралелно да може да ги изявяваме в нас. В кои случаи сме с ниски нива на енергия, които водят до състояние на умора? Когато сме агресивни, отчаяни, когато в нас има стрес, депресия, апатия, срам, гняв, когато се страхуваме, когато сме обидени от нещо, когато в нас се таи чувство на вина, чувство на дълг, когато не можем да кажем не
когато искаме да кажем не, когато сме неуверени, все такива негативни чувства, които взимат от нашата енергия. В какви моменти как можем да повишим нашата енергия? Когато в нас има вяра, когато в нас има благодарност, когато се осъзнаваме, когато признаваме слабостите си и се борим да ги преодолеем, когато приемем себе си такива каквито сме, когато се обичаме, когато се фокусираме правилно към нещо, което силно желаем и целият ни фокус е в това да го постигнем, като виждаме вече, че сме го постигнали, без да виждаме пречките, трудностите, тогава ние се зареждаме с енергия, защото се виждаме победители преди да сме победили. Тогава вече можем правилно да насочим нашите стремежи и желания към нещо, което силно желаем. Какви видове енергия има в нас? Тя се трансформира в 3 основни форми. Физическа енергия ние получаваме от храната, от съня, от водата, която пием и от физическото натоварване, от спорта, разходките. Всичко това зарежда нашето тяло с необходимата ни енергия. Другият вид енергия, който е не по-малко важен, това е емоционалната енергия. И именно тук менталната терапия играе много важна роля в това тази емоционална енергия да бъде правилната, да бъде силната, да бъде тази, от която се нуждаем, за да бъдем най-добрата версия на себе си. Емоционалната енергия е това какво носим в нашето подсъзнание. Това са нашите чувства. В зависимост от това какви чувства има в нас, се определят нашите мисли, съответно желания, навици, действия, характер и съдба. И именно менталната терапия е помощник, който помага тази емоционална енергия да бъде заредена с най-добрите положителни чувства в нас. Това са любов, щастие, радост, общуване с позитивни хора, живот в настоящето. Много често ние живеем в миналото и в бъдещето, но оттам ние не можем да се заредим с необходимата енергия. Това не ни е достатъчно. Ние трябва да живеем днес, тук и сега и да насочим фокуса си върху момента сега. Именно менталната терапия помага това нещо да бъде реалност. Повечето хора пропиляват енергията си на емоционално и физическо ниво, а не по-малко важна е и умствената енергия. Умствената енергия ни помага да решим проблеми, да вземем решения, да градим нашето бъдеще. Но когато имаме проблеми с физическата и емоционалната енергия, ние не можем да насочим мислите си и остава много малко енергия за тази умствена енергия, която е реално нашето бъдеще. Умствената енергия се увеличава, когато медитираме, за да можем да фокусираме мислите си в позитивна посока. Един 5-минутен гняв, който е емоционална енергия, изгаря енергия, която човек ще използва в 8 часа работа. Затова е много важно емоционалната ни енергия да бъде заредена с позитивни чувства и емоции. Умствената енергия се увеличава, когато сме чисти, с чисти чувства и мисли. Когато се забавляваме повече, тогава също се зареждаме с много положителна енергия. Има начин да запазиш и ти своята енергия за това, за което ти е най-необходимо и да не я пелееш с
с различни негативни чувства, мисли, за да може да израснеш максимално и да постигнеш своите цели, стремежи, това, за което най-много мечтаеш. Този начин е чрез менталната терапия. Тя помага да заредиш своите емоционални чувства, да могат да бъдат положителни и да ти помагат да бъдеш най-добрата версия на себе си. Ако искаш да се заредиш с повече енергия, да я съхраняваш за най-важните неща, за които мечтаеш, вместо да я пилееш в негативни мисли, в разочарование, в болка, в обида, в гняв, в страдание, в каквото и да било, можеш да се отървеш от тези негативни чувства чрез менталната терапия. И това е много важно да го направиш днес и възможно най-скоро, защото всеки ден и всеки миг е ценност. Защото утрешния ден може да бъде късно и тогава да съжаляваш за пропиляното време. Не се колебай да се свържиш с мен и да се запишеш за безплатна консултация, за да мога да ти помогна и да бъдеш най-добрата версия на себе си. Благодаря!